Мария Габриел е кандидатът на коалицията ГЕРБ СДС за премиер. Тя ще проведе срещи с партиите, заедно с излъчени от нея контактни групи. Подходящ кандидат ли е Мария Габриел и ще събере ли тя подкрепата, която е необходима? Ще коментираме сега с Милен Керемичев, бивш заместник министър на външните работи и психолога, доцент Николай Димитров. Здравейте! Добро утро на двама ви! Здравейте! Да започнем от там сега. Изненада ли ви номинацията на Мария Габриел за премиер, излъчен от коалицията ГЕРБ СДС, и колко близо е тя до България, след като е еврокомисар? Това са основните критики към нея. Да започнем с вас, господин Кремичев. Не смятам, че не изненада, тъй като нейното име се завъртя още неофициално преди момента, в който господин Борисов обяви, че кандидата ще бъде млад, красив, интелигентен и така нататък. Но шегата на страна, според мен, това е добра кандидатура, защото първо, гледна точка на вътрешно-политическият план на господин Борисов, той затвърждава тази евротлическа ориентация, която България трябва да следва и зад която има много стабилно мнозинство в парламента. Две трети от партиите в парламента биха искали да видят България в Шенген, в еврозоната, да продължи подкрепата за Украина, плана за възстановяване и развитие, да продължи финансирането на проекти. За такива задачи, които са точно в портфолиото на госпожа Габриел. От външна политическа гледна точка, също според мен това е много добър избор, защото първо затвърждава, че България продължава своята стабилна евроатлантическа ориентация, защото за последните две години видяхте, че имаше доста колебания, това число и изказванията на президента и служебните министри през последните месеци. Така че кандидатурата и за вътрешна употреба, и за външна е достатъчно силна. И според мен, ако събере подкрепа, по-скоро би било по-добре за България, отколкото по-зле за служебни правителства да караме месец за месец. Господин Димитров, негатив ли е това наистина, че ГЕРБ СДС представят своят кандидат за премиер, именно еврокомисарът Мария Габриел, която през последните години не е живяла в България и веднага наистина се чуха критиките за това, че едва ли не нейната политическа кариера е минала само през европейските институции и тя няма да бъде наясно с това, което се случва в България? В рамките на шегата Кристалина Георгиева взета. И затова може би избраха Ева Майдел, защото шегувам се по повод на това, че и в предишни ситуации, в които ГЕРБ е бил в криза на кадри, Кристалина Георгиева беше този необходим човек, който не може да събере твърде много негативи срещу себе си, когато те вадеха. Сега госпожа Габриел е същия този образ, който не може не може да му хванеш твърде много косури, за да може да ги извадиш срещу нея. Да бъде и естествено, в момента се хвана този косур, че тя живее в чужбина, че не е наясно с това какво се случва в България. Естествено, това е лек аргумент, който естествено не може да удържи на критиките. Най-малкото, което е, всички знаем, включително и тя, къде е родена, къде е живяла, роднините и живеят в България със сигурност. Ето вече вчера почнаха и телевизията да показват нейни близки, които да дават мнение за тази номинация, така че тя със сигурност знае какво се случва в България, дори и на тези най-обикновени битови нива. Сега, доколко тя би била успешна кандидатура, от една страна, пак казвам, тя е човек, срещу когото не може да се изкара твърде много негативи и твърде много негативни мнения, но пък от друга страна вече партиите започнаха да си дават заявките, че и особено коалицията Продължаваме промяната Демократична България казаха, че няма значение какво е името. Позицията им е принципна. Потвърдиха си подобното отношение от Възраждане. В момента единствената партия, която с половин уста е заявила някаква подкрепа, това е Има такъв народ и традиционно ДПС, които имат една много така дружелюбна позиция по принцип и вероятно биха могли да бъдат също подкрепа при гласуването в парламента на тази кандидатура. Въпросът в момента е как се държи БСП. Корнелия Нинова традиционно си изми ръцете с това, че ще пита първо хората под нея и структурите по местните си структури.
И вероятно няма да дадат подкрепа на кабинета. Дали ще има някакви заигравания с кворума, за да може да мине тази кандидатура, ще видим тепърва, но според мен по-скоро нещата няма да се случат и този път. Доколко екстравагантно е на такова предложение, жена да бъде премиер на страната ни? За първи път имаме така по-явна, нека да кажа, по-явно усилие да ни управлява жена. Нека първо да не бъдем сексисти и второ да не забравяме госпожа Рената Инджова, която все пак, макар и за кратко, също беше министър-председател на страната ни. Тук не мога... Служебени, може би, за кратко за това... Да, тук изобщо не бих искал да разделям тази кандидатура от гледна точка на пола. По-важно е другото. Първо, откакто България е приета в Европейския съюз, еврокомисаря, който България изпраща Европейската комисия, като рейтинг има един от най-високите рейтинги на одобрение в страната, така че хората харесват това, което ние изпращаме като наш представител в Европейската комисия. Започвайки още от госпожа Кунева, всички еврокомисари имаха много сериозна подкрепа, гледна точка на електоралните нагласи. Що се касае до кандидатурата на госпожа Габриел, тук трябва да подчертаем, че тя няма как да отдалече от Европа, тъй като ние в момента изцяло сме вторачени в Европа по основни параметри, които ще бъдат заложени по всяка вероятност в това програмно правителство. Приемането ни в Шенген, кой по-добре би могъл да води преговори и разговори с премиера Руте на Нидерландия и с канцлера на Австрия. Влизането ни в еврозоната, кой би могъл да води по-добре разговори и преговори с представителите на държавите, които са настроени скептично, или Европейска централна банка. Да не говорим за плана за възстановяване, нещо, което буксуваме максимално. Жак Габриел ще говори директно със своите бивши колеги, с които до момента е била в една зала и са обсъждали европейски политики, мигранти, Шенген, извинете, мигранти, граници, възможността за подобряване на граничния контрол. Всичко това са теми, които са свързани изцяло с Европейския съюз. Тоест, ние в момента сме заложили нашите вътрешно-политически приоритети, базирайки се на нашите приоритети като европейски член. Смятам, че госпожа Габриел е точно човека, който може да води такива преговори. Господин Димитров, защо обаче сякаш ние българите имаме една така такава черта винаги при всеки нов човек, който се представи. Сега Мария Габриел не е съвсем нов човек, непозната за обществото ни, но когато се представи един такъв човек, веднага се подхожа с негативизъм към него. Веднага се търси нещо да се критикува този човек. Може би, независимо коя е личността, всеки път подхождаме по този начин. Няма ни оплют. Няма ни оплют кандидата. Освен че останало нещо много типично за български менталитет е мисли лошото да ти дойде хубаво. И винаги подхождаме с лошото, с идеята, че ще дойде накрая хубаво. Приемаме всяка промяна по този начин. Така е, но аз не съм и крайно съгласен с тезата, че тя е позната, защото вчера си направих съвсем естествено безобидни опити да проуча мнение по отношение на нея и питах първо студентите си, знаят ли кой е български еврокомисар. Още повече, че тя отговаря за нещо, което тях би трябвало пряко да ги касае, пряко да ги интересува. Всичките тези програми за обмен на студенти и така нататък, те казаха не. И аз казах, добре, варианта е или твърде добре да си върши работата така, че да не ви пука кой е, или да не върши никаква работа така, че да не знаете даже, че съществува и кое е името. И те казаха, ние си имаме други по-важни проблеми от това да знаем кой е български еврокомисар. Сега факта, че проблемите на 20 годишните са много различни от проблемите на 30, на 40, на 50 годишните, пък и на пенсионерите. Другото, което се опитах да направя, пуснах една безобидна анкета на една от социалните мрежи с четири варианта на отговори. Кой е български еврокомисар и молбата да не проверяват в Google. И се оказа, че така, първо твърде малко хора отговориха. Една от репликите беше даже, ето виждаш ли, на никого не му пука и затова имаш толкова малко респонденти, толкова малко отговори. Но да, повечето отговарят, че е Мария Габриел, но очудващо е, че около 40% всъщност дават другите имена, които аз съм предложил, като най-много са за Андрей Ковачев. И по 5 човека бяха отговорили, че е Кристалина Георгиева или че е Ева Майдел.
Тоест, все още има хора, които наистина не са твърде неясно кой е и кое му е името на българския еврокомисар. Господа, обаче, доколко на българското общество му е важно коя ще бъде фигурата за кандидат за премиер, защото ето хората казват: нашите проблеми са следните. Катастрофи по пътищата, не искаме децата ни да умират по пътищата. Инфлацията е висока, цените в магазините. Може ли един такъв образ на Мария Габриел да обедини хората и да реши техните проблеми, минавайки през обединение на партиите? Краткият отговор не може. И затова има Народно събрание, което, между другото, вече няколко правителства подред прехвърлят на Народното събрание горещите картофи. Това започна още, когато Кирил Петков беше министър-председател. Той прехвърли на Народното събрание преговорния процес с Република Северна Македония. Нещо, което е изцяло в приоритетите на Министерския съвет. Тъй като по Конституция Министерския съвет отговаря за външна политика на страната ни. Но много по-лесно е да хвърлиш, така да се каже, проблемите в Народно събрание и там помощта за Украина също е решение, което трябва да взема Министерския съвет, а не Народно събрание. Така че в момента, в който се прехвърлят тези проблемни точки, които не събират подкрепа обществото на Народно събрание, те по-скоро се размиват. Но от друга страна, рабочо Народно събрание е много важна брънка в цялата политика на страната ни, тъй като вижда, че едно държавно правителство, колкото и да има огромни желания и да внася бюджет и да прави някакви реформи, не може да ги прави без Народно събрание. Така че, според мен, да, ролята на премиера е важна, но тя за пореден път казвам е важна на точка на това програмно правителство, което ще бъде създадено, ако бъде създадено с конкретни цели и параметри. А Народното събрание трябва да е основният фактор точно в тези злободневни теми. Да си внесени законопроекти за повишаване на наказуемостта за престъпления от, говорим, по пътищата, вдигане за употреба на дрога и други опиати, престъпленията да се дигнат наказанията. Тоест, законите са едно, които касаят ежедневието на хората и те всъщност затова се обръщат към народните представители, тъй като там са големите промени, които трябва да станат. Министерският съвет е изпълнителя на заложените проекти, приоритети, които дава Народното събрание. Зависи ли, господин Димитров, правителството от личността на премиера, в случая на кандидата за премиер Мария Габриел, или по-скоро от попълването на онези квадратчета за министри? И да, и не. И сама казвате, попълването на тези квадратчета не е съвсем никак маловажно, защото, пак казвам, Има такъв народ вече дадаха заявка, че и за тях ще е важно кой ще бъде и дали те ще имат някои от квадратчетата с половиността. Така че тепърва госпожа Габриел, освен че тя е много повече за външна употреба, като че ли издигната кандидатура, отколкото за вътрешна, защото в случая отново се връщам на тезите на ключовите партии в парламента, че няма значение кой ще бъде начало на правителството. Важното е какви ще бъдат политиките, ако изобщо се стигне до гласуване на такова правителство. Но е много важно наистина от тук насетне как ще се разпределят и кой какво ще получи, дали ще получи достатъчно желаните от него ресори, за да може да даде каквато и да било подкрепа в парламента. Но аз продължавам да бъда скептик. Кажете обаче за това напрежение, което още в началото видяхме отново между ГЕРБ, СРС и Продължаваме промяната, Демократична България. За мен е нещо като война на пресцентровете, защото днес трябваше да имат среща ГЕРБ, СРС с Продължаваме промяната, Демократична България. Те обявиха: не, срещата ще бъде в петък, защото Кирил Петков и Асен Василев ги няма. ГЕРБ казаха: не, срещата ще бъде в четвъртък, имате си други съпредседатели, няма да ви чакаме до петък. Тази размяна на реплики и напрежение, кой не може да чака, кой пък сам трябва да диктува правилата. В момента Продължава промяната, Демократична България, според мен, са в по-неизгодна позиция, защото да, те твърдо стоят на своето решение да не подкрепят правителство, но трябва да обяснат на своите господаватели, които да не искат съвместно правителство с ГЕРБ, СДС от една страна, но от друга страна искат да има правителство и да няма нови предсрочни избори. Което означава, че ако господин Борисов постави
толкова отворена възможността. Ето, премиера го излъчва най-голямата политическа сила, но надолу министрите въз основа на, разбира се, дебат се изберат най-подходящите за тази позиция. Според мен, продължена премиерната Демократична България трябва да обясня своите господаватели защо не са предложили свои кандидатури за един такъв толкова широко подкрепен кабинет, който пък отговаря на основните приоритети, които подкрепят и продължава премената особено и Демократична България особено. Така че от тук нататък, според мен, по-скоро козовете са в ръцете на господин Борисов, отколкото в ръцете на продължава премената Демократична България. Вървим към финала на нашия разговор, но да ни кажете какъв трябва да бъде подходът на Мария Габриел в предстоящите срещи с партиите. Тя е достатъчно консенсусна личност, така че предполагам, че няма да има някакъв особено агресивен подход. Проблем би дошъл от това, че тя няма да бъде сама. И със сигурност няма да води сама преговорите. И аз опасявам, че хората, с които тя ще бъде, са далеч по-необрани, за разлика от нея. И оттам може да изкочи нещо. Казвате, че някой друг ще дърпа конците, така ли? Не, не, не. Просто тя няма да е сама. И със сигурност някои от другите, които ще присъстват на тези срещи, няма да успява чак толкова добре, колкото нея да се владее. Очаквате ли Бойко Борисов да седне до Мария Габриел или по-скоро ще остави сама да си води разговорите и няма да бъде изобщо на тези срещи? Тя фигурата му е неизбежно там, защото още от самото начало тя е етикетирана като човек на Бойко и като човек, който сянката на Бойко Борисов винаги е зад него. Господин Керемечев, това ще бъде. Аз също смятам, че ще бъде там, тъй като той от самото начало, първо, не отказвайки се от депутатското място и седейки на банката, показва, че лично този път ще ръководи и партията си, и парламентарната група, и участва на преговорния процес. А от друга страна, това пък е поемане на отговорност. Той представя това лице и застава зад него, така че нормално е да бъде там. Благодаря ви много за този коментар.